Ръководството на общината покани отличните русенски ученици на среща преди тяхното участие в международния математически турнир. Теодор Недев, Максим Къснеделчев, Даниел Петров, Никола Казлачев и ръководителката им Боряна Куюмджиева ще представят Русе на престижното състезание в Хонг-Конг. Нашата задача е да отидем, да победим и да се върнем. Като победата за мен ще бъде максимума. Значи всяка друга, всички други резултати са възможни, но най-хубавото е, ако се върнем с златни медали. Математическа гимназия Баба Тонка изпраща математици в Хонг-Конг за шести пореден път. Форматът е индивидуално и отборно състезание, като при индивидуалното учениците ще имат час и половина за решаването на 15 задачи, а в отборната дисциплина за един час с общи усилия ще трябва да решат 10 задачи. Идеята е, че тези 10 задачи те трябва да ги решат за един час, което означава, че те трябва да бъдат абсолютни, как да кажа, на принципа един за всички, всички за един. Така че там отборът трябва да бъде много сплотен. Кметът Стоилов подари на учениците значки и флаг на Русе. Общината подпомага състезателите с 4000 лева за предстоящото пътуване, като малките математици са чудесни посланици на Крайдунавския град. Бюджета, който общината отделя, активността на частни спонсори допълнително помага да реализираме тези каузи. Мотивираме сме да продължим и занапред, защото именно по този начин градът ни може да бъде конкурентоспособен. Директорът на гимназията Митко Кунчев благодари за подкрепата на общината, вследствие на която в бюджета на учебното заведение са постъпили допълнително 20 000 лева.